Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще разгледаме един доста интересен и странен мод. Мислих си, че съм приключил с абсолютно всички герои. Ама не е било така. Намерих нещо, което е странно и си нямам никаква идея дали е от някаква анимация или филм. Няма значение, ще разберете съвсем седмъничко за кой ви говоря, а преди да стигнем до там, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също както сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, тази вечер най-вероятно ще бъде и последният стрим за месеца, като ще остане и един изненада, но не знам аз кога ще бъде точно. Така че не изпускайте днешният стрим, който най-вероятно ще започне в 20:00. Също така може да пазарувате от AutoZone.bg, като използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки там. А сега, да започваме! Първо обаче искам да върна няколко часа назад, за да стане светло така. След което активираме мода с Z бутона. Това, което ще направи той, е да даде един сърф на нашия герой. Като разбира се, по принцип, това не трябва да бъде герой. Аз съм го свалил и ще ви го покажа след малко. Искам да ви го покажа обаче с Франклин как изглежда. Оле, майко. Контролите са много прости, както си управлявате и героя докато е пеш. Освен това имате и спирачка, която е спейса. И директно ви заковава на едно място, много е странно. За първи път чувам на летящо нещо да има ръчна. Разбира се, ако това ви е бавно, винаги може да натиснете Q-то и да забързате процеса. Като както виждате, този сърф не е един от най-бързите неща, с които може да се придвижвате. Но пък е по-различно и ако остава някаква дирия. Я да го пробваме дали освен по въздух става и за вода. Трябва лекичко. Може би ако забавя темпото... Оле, майко. Не мога да го контролирам на това ниво точно на водата. Съвсем леко трябва, ама всичко става много бързо. Не, няма да мога да го имитирам с жалост. Опа, без дисках си, изключих сърфа. Няма да коментирам. Тъй като стана проблем след като умрях, се наложи да рестартирам играта, така че включваме веднага този сърф, след което отиваме на Addon Pets и избираме Silver Surfer. Опаля! Това е героят, тъй като чух, че има някакви реплики, предполагаме от някакъв филм все пак. Така, странно или не, ние можем да използваме мода само докато сме на сърфа, така че само тогава може да използваме неговите способности. Като те не са никак малко. Започваме с обикновената атака, която е, аз не знам, някакви обръчи хвърляме. Това трябва да се включи на бавен кадър и моментално изчезва. Обаче е супер силно, погледнете! Откъртих стълб и светофара счупих, я да ми какво ще причиним на колите. Мога ли да взривя кола с това? Убих човека и да. Определено я взривих доста бързо при това. Интересна атака. Това е едва първата му атака, която се казва Cosmic Being. Разбира се, разполагаме с още като Cosmic Healing кристали. Това нямам идея какво прави. За тия космически кристали обаче ми пише да намеря подходящо място, за да пусна. Времето обаче доста се плуши след като ги активирах. Направо си прав лайката. Освен превозни средства, можем да убиваме и хора. Както виждате, имаме хелбар на тях и ако използваме следващата атака, можем да стигнем до тях, да се превъртим със сърфа и да ги разрежем. Освен един човек, това нещо може да се направи и едновременно на няколко човека, ако те са в група. Я да видим полицаите. На превозно средство мога ли? Майко мила, направо ги разкъсах. Има един единствен проблем. Ако атаката засегне и нас, умираме. Следващото нещо е торнадо! Въртим си ги около пръщчето, погледнете! Майко мила, това е нереално!
и енергията ми се хаби обаче. Бавно, но славно енергията се хаби. Е, не! Такова нещо не бях виждал до сега. Я да го пуснем. Чакайте да се направя безсмъртен. Ау. Я пак да ги съберем. Ааа, сега вече се вижда и самото торнадо. Нямам идея защото преди малко не се виждаше. Но определено това е много добре направено. Като изключим частта, че не сме безсмъртни. Това е може би единственият супергерой, който може да умре супер лесно. И то от собствените си атаки. Можем да направим и такова торнадо, но само от хора. Без да включваме автомобили. Това е супер. Мале, сигурно свят им се е завил. Та жена изпадна от торнадото. Айде, падайте всички. Ох. Оцеляха! Ах, вие гадове мръсни, мога ли да ви вдигна нагоре? Така. Я да видим дали от тук ще оцелете. Оцеляха! Качите се обратно. По-нависоко отиваме. Нагоре. Още нагоре. Ето тук вече. Ако оцелеете, не знам. Моля! Махте пичовете, само трима умряха. Тя явно са слаби души. Време е да призовем черната дупка. Майко мила, това нещо е, това го контролирам. Това е много мощно. Поглъща абсолютно всичко по пътя си. Майчице мила. Не мога да я отдалечавам или доближавам. Много странно, че анимацията се бъгва и аз започвам да ходя след като я призова. Оле-ле. Имаше едно чудовище, което също призоваваше черна дупка. Тази тук мога да я движа обаче, неговата не може. Продължаваме с следващата атака, която е един брутален лазер, който пада от небето и буквално унищожава всичко за отрицателно време. А, тук до мен може да го видите този червения, дето явно с пръстите си ги изпраща тия лъчи. Ха-ха, нямам идея кой е то пич. Ама е брутален. Като картечница е. О, нали знаете. Отиваме на летището. Първо ще се опитам да го хвана с торнадо. След което ако не стане, ще се погрижим да штракнем и да изчезне. Я да видя дали мога да хвана самолет, който не излетял в торнадото. Не. Стига си го въртял той пръстче, бе. Охо! Този май тук-що се приземи. Ахей, самолетът стана на хеликоптер! Майко мила, нагоре, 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 нагоре! Горкия самолет! Мале, представете ли си го това нещо с големия? Дайте си един зор. Не мога да го хвана, така ли? Май, това е много голямо. Аха, не мога! Майко! Той се взриви нашия. Мале, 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 лошо ми е, твърде голям е. Влиза през мен, не мога да го отдалеча. Освен тези атаки, разполагаме и с космически пулс, който е много странен. Чакайте да спра някой МПС, това например. Ау! Абе, това по-скоро си е цял метеор. Погледнете колко черно стана този ни блъсна и гад мръсна. Майко мила! Време за бум! Дръжте се! Тоя пич си премина. Добре! Не е толкова слаба атака. Само не знам защо енергията ми не се хаби. Може би защото съм безсмъртен. О, не! Заклещих се! Помощ! Помощ! Буквочинския камион ме взе! Не мога да мръдна! Това е много лошо! О, не! А, добре. Подместих се. Освен всичко това, можем и да хващаме граждани. Като този дебелак, това е Ушев. Майко мила. Така. Сега, не знам дали мога да го пусна.
ама със сигурност мога да го изхвърля. Жив ли си? Жив е, жив е, жив е. Я да видим каква ще бъде реакцията му, след като осъзнае, че е на покрива на някаква висока сграда. Той нашия няма реакции. Какво да коментирам? Замръзна. Майзиста писа. По принцип би трябвало да можем да хващаме автомобили, но поради някаква причина не ми позволява. Мога ли да хвана цепелина на торнадо? Мале, представям си какво има на хората вътре. Ама нашия си продължава! Окей. Okay. Аз предлагам да го стрелна малко. Бум! Това стана като фойверки на рожден ден. Ами хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се геройчето да ви е харесало. Ако имате идеи за следващи мод ревюта, може да напишете долу в коментарите. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И разбира се, ако видеото ви е харесало, може да пръснете лайк бутончето. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.